хора на неумението да можеш да разказваш хитро, тънко, без да... Там нещата се опират до елементарни, когато не са. Și contra vântului, contra postul pirat de radio. Emite pentru câțiva kilometri, maxim 2-3 km, 4, hai, tras de păr. Este vară, propagarea plană este foarte puternică. Problema не е, че българските... Аз връщи часов, уйде аша... Ма връщи към на час...